Хората на моята крехка възраст и малко по-големите си спомнят, че компанията се наричаше Горивни строителни материали, след това стана Топливо, най-голямата компания за продажба на строителни материали в България. Сега сме Топливо. Топливо, освен това, че е свързан с строителни продукти за грубия строеж, вече се ориентира и към по-високо технологични и дизайнерски продукти, като например Джеймс Харди, една от най-добрите фирми в света за фасади. Това са невероятни панели от филоцимент. Погледнете какво разнообразие от цветове. Каква красота! Architectural panels metallics. Това пък са метални. Ето вижте сега как ще го извадя. Виждате какъв цвят, какъв нюанс. Да, вижте. Истински материал. При производството няма никакъв отпечатък диоксид. Вижте колко цветове има. Изключителни възможности за дизайнери. Серията Планк има различни цветове и текстури. Те са подходящи за еднофамилни къщи. Уважаеми гости, толкова много говорене ми пресъкна устата и затова реших да си отворя една бира от нашата. Ако не ви мързи да дойдете при нас, стойте. Ще се пикаме. На здраве. Много добре. Заповядайте на нашия щанд, да си пием бира, да си говорим за бизнес. Това може.